الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. حي على الصلاة. حي على السلام. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم.
مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Обещания Месия, Хазрат Масия Мауд алейхиссалату вассалам, и неговите книги миналия хутбе аз съм говорил съм, че как има начини, че да получиме обеща на Аллах Таала и знанието на Аллах Таала и личните сили на Аллах Таала и възможностите Аллах Таала съм обяснил. Днес Хазрат Масия Мауд алейхиссалату вассалам книги пак ще продължавам и неговото скровище, което е оставиле за нас, за знанието, някои неща ще рецитирам, в които той е поменавале, че истинността или важността на близостта на Аллах Таала и обичта на Аллах Таала и изискване от своя джамаат, че те да обичат на Аллах Таала и да бъдат близки на Аллах Таала. Той ни обяснява, че ако искате да имате Аллах Таала, своя Бог, тогава трябва да знаете задължително, че истинското добро дело само е свързано с Аллах Таала. И от него само идват добрините, които се чрез изпълняването на учението на Аллах Таала се идват и след това добро дело, когато човек се върши, тогава идват блага и милости от Аллах Таала. Хазрат Масия Мауд алейхиссалам обещания Месия ни е казале, че наистина освен Аллах Таала няма никой набожен, няма никой добър. Всичките добри качества и всичките добри дела са свързани с него и принадлежат на него, и което човек от себе си един вид забрава на себе си и само заради обичта на Аллах Таала върши добри дела и значи кой на себе си се забрава и обичта на Аллах Таала и своя той харесва на Аллах Таала и опитва, че той да върши добри дела само заради обичта на Аллах Таала, и тогава той получава близостта на Аллах Таала, обичта на Аллах Таала. И качествата на или делата на Аллах Таала, които са, той получава после, значи резултат това ще бъде, когато човек се забрава на себе си, своето мечти, своето желание забрава и иска да търси Аллах Таала, и иска да получи близостта на Аллах Таала, тогава делата на Аллах Таала, качествата на Аллах Таала, милости на Аллах Таала обсипват върху него и колкото той ще бъде подобие на Аллах Таала, колкото ще бъде образ на Аллах Таала, толкова той ще получи повече сила и възможности от Аллах Таала, че той да върши добри дела. Хазрат Масия Мауд алейхиссалам обещания Месия е казал, че Аллах Таала, който е дал на него важни качества или силите или възможности, това само получава от Аллах Таала, защото създанието на себе си нищо не е, това е създадено от Аллах Таала, значи само тези хора разбират това знание, които рецитират Коран Карим с разбиране и средоточават върху заповедите и знанието на Аллах Таала.
От тях личи, че когато те рецитират Коран, от тях личи, че те вършат добри дела, тези, които Аллах Тала е казале, и Коран е Карим, който изследват напълно свършен начин на Коран заповедите и практика също, добра практика също доказва, че това, който тръпка има духовна тръпка и тръпка за обичта и от тях се идват добри дела и няма никой пример като техните дела. Може от уста всеки един да говори и може да говори много приятни думи и езика много бързо може да движи. Но истинската практика, който е тесна врата, само тези хора може да минават от тази врата. Ако те показват ако тези хора, които няма знание за Аллах Тала, няма обичта, тогава те покус пред хора правят и доказват, че аз това върших и показват на хора. И само тези хора може да правят, който истинския начин четат, рецитират Коран и разбират учението на Аллах Тала. И те вършат истинския начин добри дела. И ако освен това другите, които вършат, тогава това е само един като показ пред хора. Хазрат Масия Мауд алейхиссалату вассалам е казали, те крият своите болести и техните сърца, които им хващало е ражда. В тях няма никакви добри дела, само това е, че една чупена къща да се поднови, нещо да ремонтира и после той да личи като ново или нещо за малко време. Те показват своя лъжа показват и след когато идва някакво изпитание, когато Аллах Тала изпитва на тях, тогава много бързо се личи, че те са слаби хора. И веднага се разбира, че колко в какво ниво са и всичко личи техната лъжа и техните слаби дела и разбира, че колко те са крили истината и колко добри са били техните качества и колко са били зли. И някои хора, ако няма това също, Хазрат Муслим Мауд разияллаху анху, втория халиф след обещания Месия, един пример ни е дале, че в едно събрание много учени хора са седнали, който на себе си се казва, че на лидери са на високото ниво и учени хора и казваха, че днес без притеснение, без да сърмува някой, без да притеснява да има събрание и техното без притеснение, който събрание е било, там личи всичките безсрамни неща и открити дела и техните, които те само вършат добри дела заради това, че в света спасението само гледат заради това, че да показват, че те вършат добри дела. Те не вършат от сърце добри дела. Защо показват това двойно лице те? Защото те мислят, че това е света е само нашия, другото бъдещето, отвъдния живот е само приказки. И в обществото те казват, че трябва да показваме някои добри дела, защото ние ще получаваме от света полза. Не заради Аллах Тала те вършат някакви дела или добри дела или нещо. И Хазрат Масия Мауд алейхиссалам е казали, че ако всякъде те изследват своето желание, каквото има в техното сърце, ако само да изследват това, което мръсотия и грехове, които са пълни в техните сърца, ако те изследват тези желания и каквото има техните светски дела, тогава ще действа върху това нещо, защото затова те вършат пред хората добри дела малко, само лична полза има, не че техния характер е добро или те изпълняват учението на Аллах Тала. Не, те вършат добри дела, че Аллах Тала да радва или друг някой да има добра полза. Хазрат Масия Мауд алейхиссалам е казали, само те
Малко има добър характер в тях, защото Аллах Таала така е създал на човек, но те натискат тези добри дела и има много мръсно в сърцето. И заради Аллах Таала техните добри дела не се показват и не се вършат. И само заради Аллах Таала вършат добри дела тези хора, които само принадлежат на Аллах Таала и те вършат всеко дело заради обичта на Аллах Таала. И те забравят на себе си и само вършат добри дела и обичат на Аллах Таала и искат да печелят близостта на Аллах Таала. Тези, които искат да удоволстват на Аллах Таала и освен други богове или освен друг някой обич, освен Аллах Таала, те забравят това напълно и тогава Аллах Таала пълни добри дела и добри качества и добри сили в тях и Аллах Таала украсява още техните дела, както те са любими на Аллах Таала. Те, когато забравят на себе си, хвърлят всичко над всичко пред Аллах Таала и те само се принадлежат на Аллах Таала и тогава Аллах Таала, когато гледа, че те са гладни, те са жадни, тогава Аллах Таала открива пред тях един духовен сладък извор и те пият от тази извор вода. Още Хазрат Масих Мауд алейхиссалату вассалам е обясниле, че Аллах Таала не може да измами никой на Аллах Таала. Аллах Таала само на тех избира, който като рибите винаги плуват в чиста вода, така също те хора, които са, те само изпълняват и чакат заповедите на Аллах Таала и търсят шанс, че как да радваме на Аллах Таала, как Аллах Таала да бъде удоволен от нас. Другите всички са мръсни и никой не може да бъде чист и свят. Това някои хора мислят. Затова Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е казали, че Аллах Таала на своите хора е създале. И истинското знание това е, че човек е от началото в характер на човека Аллах Таала е създале едно нещо, че той причиства заради любимите неща, но само Аллах Таала може да причиства на човека и тези хора, които с страха и с обич споменават на Аллах Таала и никога не забравят, тогава Аллах Таала на своето образ покрива на тях със своя образ и тогава те истинския начин личи от тях, че истинския начин Аллах е в тях. Хазрат Масих Мауд алейхиссалам, обещания Месия, още ни е казали, че тези добри дела, добри качества и обичта на Аллах Таала да се получиме. Това е голямо средство, което има и най-важното средство учение, което Аллах Таала Коран е оставиле пред нас. Това е чрез пълно изследване на Хазрат Мухаммад саллаллаху да следиме живота на Хазрат Мухаммад саллаллаху. Хазрат Масих Мауд алейхиссалату вассалам е казали, че ние вярваме, че без да следиме делата или живота на Хазрат Мухаммад саллаллаху въобще няма никой спасение или никакъв обич или близостта не може да се включи. Никой ниво на духовността или уважение или обичта, освен да следи живота на Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям, никой ниво, никакво уважение и никаква близостта, освен това, че да следиме на живота на Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям, делата на Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям, ние въобще не може да постигнем тези, които неща сме говорили. И това само чрез Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям може да включиме истинността на ислам, какво има и един мусулман какъв трябва да бъде и един мусулман как може да до кое ниво трябва да обича на Аллах Таала. Истинността на ислама това е, че като едно агне пред касаб лежи, така трябва да лежиме ние, нашия глава, нашия дух трябва да бъде пред Аллах Таала. И трябва да слагаме един смърт върху себе си и личния обич и неговия образ пълно трябва да се да личи от нас
И такива очи да получаваме, които само и само да има да гледаме на Аллах Тала. И само да имаме такива уши, които само да слушат на език гласът на Аллах Тала. И сърцето такова да имаме, който само да бъде наведено пред Аллах Тала. Това е този ниво, който всичките сили се свършат пред Аллах Тала и човек може да на пълен начин може да използва своите всички сили и органи. Човек може да опитва, че всекакъв начин той е жертва и всекакви жертви също да прави, всекакви трудности също може да посрещне, само и само да получи обичта на Аллах Тала. И когато той се прави пред Аллах Тала като мъртъв, като един смърт да получи, тогава Аллах Тала на него дарява живот и милост и тогава той получава учението на Аллах Тала, знанието на Аллах Тала, гласа на Аллах Тала, обичта на Аллах Тала. И очите не може да постигнат до там. Това само и само Аллах Тала става толкова близо до неговото сърце, че Аллах Тала е казал в Корана, че ние сме близо до човека на неговата дихателна търба или до сърцето или до душата. Аллах Тала е толкова близо. Тогава това време идва, че сляпостта се маха и човек получава зрение с новите очи и тогава той слуша от своите уши гласа на Аллах Тала и тогава той гледа, че върху него има един чершав, който е пълно с неговата светлина или дрехата с светлина и тогава той маха от себе си мръсните дрехи, които той е носиле докато не е познавале. Значи това е светския живот, това е като светския живот, това означава мръсни дрехи. Тогава той сваля светския живот от себе си, когато той получава близостта на Аллах Тала. И тогава той получава дрехи такива, които има като светлина от Аллах Тала. И не само заради обещанието, и не само, че очакване на съдния ден и да гледа на Аллах Тала, но в този свят и това място той се гледа на своя Създател и той получава от неговите милости и обичта. Астагфар два вида има. Хазрат Масих Мауд алейхи ислам е обяснили. Астагфар, корените на вярата се оздравяват това. Един вид това е от астагфар, значи прошка, че на своето сърце да бъде пълно към Аллах Тала, да търси човек прошка и да бъде толкова силна връзка с Аллах Тала и да бъде само и само свързан с Аллах Тала и да търси само и само прошка от Аллах Тала. Това е на много високо ниво, който хора са. Техната прошка, астагфар е такъв е. И обичта на Аллах Тала после посилва в техните сърца. Този астагфар е, който избрани хора са на Аллах Тала и който точно те мислят, че не може, един миг не може да отдалечаваме от Аллах Тала. Те мислят, че ние ще бъдем унищожени, ако за един миг само ще отдалечаваме от Аллах Тала. Те са избрани хора от Аллах Тала, че Аллах Тала. И другия вид на астагфар, на прошка, това е, че да излиза човек от греховете и да тича към Аллах Тала и да опитва, че както дървото е садено в земята, така и техното сърце да бъде садено в обичта на Аллах Тала, за да чист начин да расте това дърво. И това е име втория вид астагфар, значи прошка от Аллах Тала. Хазрат Масих Мауд алейхи ислам още по-обширен начин ни обяснява, че има няколко нива да се познае на Аллах Тала, да се разбира на величието на Аллах Тала. Първото, което има само заради това да не радвате, че аз гледам истински сънища или гледах някакво видение от Аллах Тала, видение е получиле баламбор също, но той е удалечиле от Аллах Тала и
И затова търсете близостта на Аллах Таала, защото близостта на Аллах Таала само може да получите с набожните хора да бъдете свързани. Ако няма да бъдете с набожните хора свързани, тогава близостта на Аллах Таала няма да имате. Защото Аллах Таала после дарява своите милости и берекети на тях тогава, когато те са свързани с набожни хора. И Аллах Таала също на тях също обича. Хазрат Масих Мауд алейхи салам е казали, че Аллах е светлина, Аллах е нур, Аллаху нуру самавати вал арз, Аллах е светлина на небесата и на земята. Кой човек гледа тази светлина, този е такъв човек, който отдалече гледа някакъв пушек, но той не гледа пламък от огън, затова той не получава светлината, той само гледа един пушек. Защото светлина само се получава, когато той се потъва в обичта на Аллах Таала. И Хазрат Масих Мауд алейхи салату ва салам е обяснил, че това топлина, който е, той също не се получава от огън топлина също. Той само гледа един пушек отдалече. Който има слабости и неговите светски мечти, желание обиколили са около него и тогава той е лишен от този огън, който изгарва тези греховете и слабостите и светския живот. И Хазрат Масих Мауд алейхи салату ва салам е казали, че тези, които учени хора или философите или такива хора, които само заради своите духовни сили получават от Аллах Таала някакво добър сън или така, те само така познаят, че това е от Аллах, но въобще няма никаква връзка с Аллах Таала. Те са лишени от светлината. И Хазрат Масих Мауд алейхи салату ва салам е казали, разумни и доказателства има. Някои хора само мислят върху някакви сън гледали са или някакво видение са включили и те вярват, че Аллах Таала има и заради някаква причина вярват на Аллах Таала или такива философски хора, които или такива учени хора, техната духовността е до това степен, че някои сънища са гледали, някои видения са получили и само заради това причина те вярват на Аллах Таала, че Аллах Таала съществува. Но въпреки че това всичко, те не са получили близостта и светлина от Аллах Таала, защото те са от тези хора, които отдалече са гледали пушек, но не са получили светлината на огън и не са получили топлината на огън. Само са вярвали, са гледали някакъв пушек и са вярвали, че далече некъде гори огън. И Хазрат Масих Мауд алейхи салам ни е обяснили, защото тези, които нива, които са това и връзки с Аллах Таала или обичта с Аллах Таала, различни нива има и това, който различни нива получава човек от Аллах Таала. Затова човек, въпреки че той е избран от Аллах Таала и воюва с такъв човек, който много е напреднале или състезава с такъв човек, който е много напреднале в своето изпълнение и обичта в Аллах Таала, не само умира и унищожение, даже без вяра умира. Както срещу Баламбор, срещу Хазрат Муса, Баламбор е унищожен. Той е гордяле и мислиле. Хазрат Масих Мауд алейхи салам е казали, това нивото, който е най-високото ниво за светлина и за близостта на Аллах Таала, това е на Хазрат Мухаммад салалаху алейхи ва саллям. И Аллах Таала ни е казали в Корана, че пълно изследване и пълно изпълнение на делата на Хазрат Мухаммад салалаху алейхи ва саллям ние може да получиме успеха, защото в това време Хазрат Масих Мауд алейхи салам, който е далече и ще търси близостта на Аллах Таала, той също ще има резултат или полука като Баламбор, че той е удалечиле от правия път. Хазрат Мухаммад салалаху алейхи ва саллям, Хазрат Масих Мауд алейхи салам е казали, че близостта на Аллах Таала чрез Коран Карим има, защото Аллах Таала показва на тях знамения. Те са не са само празни думи. Хазрат Масих Мауд алейхи салам е казали, всеки един, който воюва или състезава с този човек, който изпълнява учението на Корана, Аллах Таала много суров начин наказва на този,
и Аллах Таала е подкрепа на него, както Аллах Таала е наказал на Лекрам и Аллах Таала е даде смърт на него. И самия той разбираше, че чрез неговия смърт Аллах Таала е даде доказателство за истинността на исламска религия. Така също Аллах Таала дърпа, който изпълнява Коран, учението на Корана и който чете на Корана, Аллах Таала дърпа към своя обич на този човек. Хазрат Масих Мауд алейхи салам е казали, също това трябва да помните, че всеко нещо човек се получава полза. Гледате, че човек се получава от бубулечки, от мишки, от тези, които като злато, като желязо, като такива неща. Всеко нещо, които са като небесни или земни, те всички са дадени чрез характер, чрез силите на Аллах Таала. И ако има в създанието толкова голяма полза на човека, тогава да знаете, че в Създател колко голяма полза може да има, ако има връзка. И ако човек получава някаква загуба, не само заради своя слабост, защото в тези неща само има загуба, не е никаква. Даже човек заради своя слабост и грешка получава загуба. Хазрат Масих Мауд алейхи салам е казали, че така и също ние някои качества и характер, силите не разбираме, затова ние получаваме някаква беда или проблем. Иначе Аллах Таала е пълно милостив и милосърден. В света, когато ние получаваме някаква болка или проблем, тогава ние това е, че ние заради нашето слабо знание, ние не разбираме силите на Аллах Таала или някои неща, ние не знаеме, нямаме знание, тогава ние получаваме някакъв проблем или някакъв трудност. Тогава Хазрат Масих Мауд алейхи салам е казали, че ние гледаме, че Аллах Таала е най-милостив и най-милосърден. Чрез собствени очи ние гледаме в тези неща, които в света са създадени. И Аллах Таала само от те получават обичта и близостта, който ден по ден или всеки миг близо отиват до Аллах Таала и получават своето убежище при Аллах Таала. И когато един праведен човек върви напред в обичта на Аллах Таала, и тогава Аллах Таала дарява на него в мозъка един светлина, в разум в светлина, в сърцето, в делата. И колкото той отдалечава човек от Аллах Таала, тогава една ръжда се хваща и тъмнина се хваща в сърцето. И после Аллах Таала е казал, че техните сърца има печат и завеса има пред очите. Но този човек, който получава светлина, той получава уважението и високо ниво, защото Аллах Таала е казал в Корана, преводе, че о спокойна душа, връщай към своя Създател. Ти обичаш на своя Създател и ти си любим на своя Създател. Хазрат Масих Мауд алейхи салам е казал, че о душа, която е толкова спокойна, и това спокойствие е получило с Аллах Таала. И Хазрат Масих Мауд алейхи салам още ни е обяснили обширен начин, че някои хора получават от управителството нещо и получават спокойствие. Някои хора спокойствие получават чрез децата и чрез близките, чрез приятелите. Но това всичко, което е спокойствие, не дават истинското спокойствие. Даже като човек има болест, жажда, винаги иска вода, техния жажда още се увеличава и колко вода пият, толкова са жадни. И това болестта накрая се дава смърт на човека, но Аллах Таала е казал, че който човек иска да получи близостта, и тогава е спокоен, когато той обича на Аллах Таала, и тогава е спокоен. Ако той има безброй пари и много богат, и той е харчеле в името на Аллах Таала и въобще не интересувале, че колко е харчиле и сялото е харчиле,
той иска истинското спокойствие само тогава, когато Аллах Тала е радвале и тогава той, Хазрат Масия Мауд алейхиссалам ни е обясниле, че Аллах Тала ни е обясниле, че цялото спокойствие и радостта е свързано с близостта на Аллах Тала и с обичта на Аллах Тала. И когато вие оставате това и следите или тичате към света, това е адския живот. Тогава вашето убежище ще бъде в ада. И когато вашите богатство и вашите деца и вашите богатства един ден ще оставате и ще умирате, един ден той ще разбира, че това е света, е като ада. Може преди няколко мигове от смъртта да разбере, но разбира, че този свят е като ада. Истинското радост се получава в обичта на Аллах Тала. Няма по-голяма радост. И джаннат означава покрито нещо, скрито нещо. Затова се казва джаннат, рая, защото тя е покрита с милостите на Аллах Тала. Истинския рая е Аллах Тала, че не може човек. Затова много голями, които блага са в рая са създадени, това означава рая. Човек, като човек да бъде, той винаги има колебание, но колкото той ще получава обичта на Аллах Тала и колко ще върши добри дела заради Аллах Тала и колко се забравя светския живот заради Аллах Тала, колкото ще има близостта на Аллах Тала, истина задължително толкова ще получи блага и беркети от Аллах Тала. Тези хора, които получават близостта на Аллах Тала чрез трудности, чрез опити, тези хора, които дават живота заради Аллах Тала и те искат да вършат добри дела само заради Аллах Тала, Аллах Тала ще даде на тях като един извор на тях и те няма да страхуват. Значи този човек, който всичките сили, всичките органи само се използва заради Аллах Тала и само заради Аллах Тала всеки орган страхува и цел живот така се прекарале и истински добри дела той е вършиле заради Аллах Тала, тогава Аллах Тала ще възнагради на него и Аллах Тала ще спаси на него от всекакъв страх и страдание. И това, който дуа е, който близостта получава човек чрез дуа, близостта на Аллах Тала, дуа е като един сладък извор. При този извор седи един праведен момин, вярващ човек и когато той иска може да пие. Както една риба не може без вода, така един праведен човек без намаз, дуа не може, защото както риба умира без вода, така и вярата умира без дуа, без намаз. Истинския начин на дуа тогава има. Ако няма в човека, няма в намаз, няма спокойствие и един вкус няма когато. Ако няма спокойствие в намаз и тогава човек получава възнаграждение от Аллах Тала. И един лош човек, който може да получава спокойствие в някакво лошо дело, дуа, който човек има действие или възнаграждение, чрез дуа само човек може да бъде близо до Аллах Тала и дуа също дърпа на човека към обичта на Аллах Тала. Затова когато ако искате да имате обичта на Аллах Тала, близостта на Аллах Тала, тогава спазвайте молитвите. Молитва спазване, това означава, че молитва редовно трябва да правите и както трябва да правя молитва, така с всичките правила трябва да правите. След това Хазрат Масия Мауд алейхиссалам е казале, че в сърцето на човека трябва да има болка заради Аллах Тала. Заради това пред него да бъде най-ценното това. Ако няма това болка заради Аллах Тала и само болка има за света, за светските неща, за деца, за такива неща, за къща, тогава той ще бъде унищожен и ще умре. И Аллах Тала е милостив, но който не иска да получи милостта на Аллах Тала, тогава Аллах какво може да прави за него? Значи човек тогава е човек покорен да има връзка с Аллах Тала. Мозък на ибадат, на молитвите е сърцето. Ако сърцето не е към Аллах Тала, тогава молитва какво ще помогне на човека, ако молитва не е от сърцето? Затова
трябва задължително пълно сърцето трябва да бъде наведен към Аллах Таала. Трябва да пълно сърце, с цялото сърце трябва да правите молитва. Гледате хиляди милиони джами има, но само в тях има като обичайна молитва, като характер, като традиция. Така е било времето на Хазрат Мухаммад саллалаху алейхи ва саллям. Евреите, те са така като традиция са правили молитви. Техното време не е било. Затова Аллах Таала е прокълнал тези евреите. И сега тези хора, които не искат да пречистват сърцето и само като традиция хиляди пъти да ударят глава доле, като сежде да правят, въобще няма да получат нищо от Аллах Таала и няма да бъдат пречистени. Затова Аллах Таала е казал: "Кад афлаха ман дасаха ва кад хаба ман дасаха", че този само ще получи, той ще преуспее, който ще пречиства своето сърце и който няма да пречиства сърцето и ще хване ръжда на неговото сърце и само ще тича към светския живот, той ще бъде унищожен и няма да получи нищо и успеха няма да бъде свързан с него. И хиляди пречки има към по пътя на Аллах Таала. Ако няма да бъдат, тогава никой няма да бъде евреин, християнин. Всеки един трябва да бъде мусулманин, но тези пречки трябва да бъдат махнати само чрез милостта на Аллах Таала. Той може само да даде силата. Тогава човек може да разбере добрината и грех. И накрая само там може да се спира това тема, че човек само трябва да обръща към Аллах Таала, за да получи силата и възможностите и близостта на Аллах Таала да получиме. Трябва да търсиме прошка. Много добре да помнете, че греха е такова отрова, че когато човек греха върши, той се умира. И не само умира, даже той е лишен от близостта на Аллах Таала. Той е лишен от обичта на Аллах Таала. Колко ще потъне в греховете, толкова ще бъде далече от Аллах Таала. И това светлина, който идва от Аллах Таала, от близостта на Аллах Таала, той бавно се удалечава и потъва в мрака. И във всякакъв начин, от всяка страна той получава бедствия и проблеми и болести. И най-голям враг после над него е, който е дявол. Аллах Таала е дале едно средство на нас. Ако човек да получи полза, тогава той ще бъде спасен. И тогава може да получи близостта на Аллах Таала. Това средство, какво е този средство? Че истинска прошка и истинско обръщане към Аллах Таала. Това е това средство. Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е казали: Аллах има Таваб, че Аллах Таала се обръща към него, който се обръща към него. Когато човек грех върши, тогава той се удалечава от Аллах Таала и наистина Аллах Таала се удалечава от него и той е. Но когато човек обръща внимание към Аллах Таала, когато той срамува от своите слабости, от своите грехове, тогава този милостив и най-милосърден Аллах има една тръпка и той също се обръща към своите хора. И затова Аллах Таала едно име има Таваб, че той се обръща към своите хора и той приема прошката, затова неговото име Таваб, че човек трябва да обръща към своя Създател, своя Раб, своя Аллах, че Аллах да обръща към вас. И след това Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е казали, че Ислам ни дава това пътя към спасението. И това е, че истинската вяра и добри дела и да потънеме в обичта на Аллах Таала и да разбереме и винаги да търсиме обичта на Аллах Таала и близостта на Аллах Таала и да трудиме и да получиме обичта на Аллах Таала и близостта на Аллах Таала, защото когато човек истинска прошка търси и истинския начин получава близостта на Аллах Таала с цялата скромността и изпълнение, тогава той става близо до Аллах Таала и тогава Аллах става доволен от него. Тогава наказанието се маха от него и още един път Хазрат Масих Мауд алейхиссалам ни е обърнали внимание, че трябва да вършиме добри дела, да бъдем близки на Аллах Таала, че Аллах Таала харесва добрите дела и добрите дела
чрез добрите дела се получава близостта на Аллах Таала, но както последния глътка от алкохол има вкус на човек, който пие, така също в добрите дела до края, когато той върши добрите дела и съвършен начин постига на това ниво, че той върши добри дела и той получава този вкус, но един човек, който не е постоянен, във всеко добро дело остава в средата и изгорява, той е лишен от тези милости и беркети и близостта. Хазрат Масия Мауд алейхиссалам е казали, аз това знам, че момен се причиства, праведен човек се причиства и те стават като ангелите, както близостта на Аллах Таала увеличава се в себе, в тях, толкова спокойствие те получават и от това всеки един да мисли, че нема, той е постигнали на това ниво. Истина ви казвам, че вие също гледате обелката, вие нямате плод. И както моето това задължение има, че да спирам нападението на върху исламската религия, така и също в мусулманите да има една тръпка за ислама и за обичта на Аллах Таала. Това е най-голямото богатство и скровище, че да получите близостта на Аллах Таала. Когато ще бъдете избрани на Аллах Таала, тогава хиляди милиони беркети и милости Аллах Таала ще обсипва върху вас от земята също и от небето също. Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям की बैत करने के लिए कुरैश ने किस कदर जोर लगाया? वो एक कौम थी। Колко курешите от жителите на Мека, колко искаха да вредят на Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям. Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям е бил самичък. И кой е успяле, и кой са били унищожени, и кой е получиле победата, и кой получиле подкрепата на Аллах Таала, това е много голямо доказателство. 13 години те са опитвали да убият и да измъчват на Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям, но не са успяли. И Хазрат Масия Мауд алейхиссалам ни обръща внимание, че много да страхувате от проклятието на Аллах Таала, защото Аллах Таала също има гнева. Лош човек никога не може да получи близостта на Аллах Таала. Жесток не може да получава, горделив не може да получава близостта на Аллах Таала. Измамник не може да получава близостта на Аллах Таала. И всеки един, който не се интересува за религията, не се интересува Аллах Таала на лични, срещу лични своите дела и падат като кучета и като мравки към света и всеко, който мръсно око е далече от него, всеко едно мръсно дело, сърцето е далече от него. Този, който е в огън заради него, той ще бъде спасен от огъня. Който плаче заради него, той ще смее. И който раздели от света на себе си, той ще получи своя Създател. От цялото сърце, от цялата истина и цялото постоянство бъдете приятели на Аллах. Той ще бъде вашия приятел на вашите деца, вашите слаби приятели, вашите съпруги, да бъдете милостив към тях и за да бъдете Аллах Таала да бъде милостив към вас. И Аллах Таала е казал за своите близки как Аллах Таала грижи за тях и как Аллах Таала унищожава техните врагове. Аллах Таала е казал, че когато тех подиграват и толкова подиграват, че вече прекали са. Когато човек е получил вече обичта на Аллах Таала близостта, тогава тези хора, които неговите врагове са подиграли, измъчвали са и прекалили са вече и всичко, което са подиграли и са хулили, тогава Аллах Таала гнева или Аллах ядосва на тях, тогава Аллах Таала гледа, че те са наивни и Аллах Таала гледа, че измъчени са и посували са на тях и обидили са на тях и измъчвали са и били са. Тогава Аллах Таала става срещу техните врагове и Аллах Таала показва своя милостта и Аллах Таала помага на своите праведните хора. И затова Аллах Таала слага в техните сърца, че те да обръщат в цялото внимание към Аллах Таала и сутрин до вечер да плачат пред Аллах Таала. И така, неговото дело е за неговите хора и накрая
богатството и подкрепа и помощта е за тях. И Аллах Таала като лъв Аллах Таала убива на техните врагове, те никога не са унищожени. Аллах Таала дава на тях беркет и Аллах Таала винаги на тях дига и техното ниво е много високо. Без съмнение, Хазрат Масих Мауд алейхиссалату вассалам така е бил. Аллах Таала е обичал на него. Аллах Таала е неговите врагове унищожил не един път, не два пъти. Без брой Аллах Таала има в различни места, в различни държави, тези, които врагове са на Ахмадия джамаат, Аллах Таала как е унищожил на тях и как е обидили на тях. Днес ние също гледаме и аз на Сел джамаат и най-вече за пакистанските ахмадици искам да обръщат внимание, че срещу враговете на ислам Ахмадия джамаат иншаллах Таала тояга на Аллах Таала ще движи и задължително ще движи. За малко ние малки знамения от Аллах Таала ние гледаме, но голямото знамение бързо ние ще гледаме обширен начин в Пакистан. Жители, които са ахмадици и всеки един, който е пакистанец, ахмадиец, трябва да има силна връзка с Аллах Таала и да напредват в своя обичта и в своя близостта на Аллах Таала и да хвърляте света назад и да вървате в вярата и в обичта на Аллах Таала напред. И ние трябва да трудиме, за да гледаме тези знамения най-бързо. Обикновено в света ахмадици, които са другите държави ахмадици, всеки ахмадиец трябва да обръща внимание, за да бързо да махнем управителството на дявола от света, за да има управителството или царството на Аллах Таала в света. Аллах Таала да ни даде възможност, че ние да праваме дуа също и да бъдем от тези хора, които са близки на Аллах Таала. Амин, сумма амин. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر